Кафарата на вода, мазен боб. Не, нищо подозрително. Сериозно, да не мислиш, че съм утрешен. Мразя ви, но ще ви го върна. О, моля те, продължавай. Твоят провал е просто прелестен. О, сигнал за спешна мисия. Трябва да стигнеш супер бързо преди нас. Ще е късно. Благодаря. Това беше фалшив сигнал. Знаех си, че ще се вържа. Бивате. Сега стигаше ги, отиваме в Признай си ви, не можеш да се мериш с другите. Значи направи номер на момчета, а той се стовари на теб.